живея въгъла на този свят, където човек се е навел над своята чиния и дъвче яростно и отброява часовете Адамовата ябълка на неговата шия. Така на един мой познат приятел поет започва едно стихотворение. Не е много. Но бих желал да съм го написал аз. Защото изкуството, както културата, медиите и образованието трябва да подкрепят духовността. Зависи какво изкуство. А това е прекрасно, който е показал материалния свят на човека, в който живее само с два тирена. Не повече. Това е най-елементарничкото, да не кажа, нишето духовно съществуване. Чинията пред тебе да я виждаш, масата, дъвчеш да ти пукат ушите и нищо повече. Естествено, че живееш в ъгъла на света, да живееш в центъра. Защото знам, че когато си с Бога, винаги си център, тъй като Бог е винаги център и никога периферия. А около всеки един от нас и просто трябва да го открием. Сутринта посещам изгрева на гръцкото училище. 7, 8, 10 човека, не знам. Имаше и на фара. Какво ми направи впечатление? Че слънцето изгря точно на време, но беше зад облаците и почти не се виждаше. Кой го видя? Само онези, които отидоха за да го видят, да посещат изгрева. Вижте как вече нещата и живота разделя хора. Това са духовните хора. Отиват, търсят и го видяха. Той изгря на време. И след 20 минути или 25 излезе от облачната завеса и тогава го видяха всички материалисти. Тогава светна на всички, но той преди това светеше на всички, но другите не го виждаха. Това е видимия и невидимия свят. По-добър от този пример, който сутринта ни даде природата, аз не мога да измисля. Да. Хората мислят, че кой знае къде е светлата велика същност, слава Тебе, Господи, както го наричаме Бог или Аллах, или Дио, или Тео, или както и ще да го наречем. Това е великият вселенски разум, който се опира на принципите, преди малко ги каза Писар. Любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта, добротворчество. Няма други. И всички, които искаме да видим светлината и да продължим пътя си и да намалим незгодите, неволите на живота, изпитанията и косъм да не падне от главите ни, това съм абсолютно убеден и ще ви кажа един-два простички примера, трябва да вървим по този път. Но както виждате, не сме много. Верно, народната поговорка е: една лястовица пролет не прави. Но тя е най-смелата, а след това показва, че ще долетят и ятата. Няма начин да не долетят. Защото пролетта идва. Искам това да го разбере целият свят и който го разбере по-скоро и по-ясно, ще му бъде много пъти по-добре.
и ще живее, и ще съществува, и ще е по-спокоен. Не му трябват помощни средства. Бастуни, пателици, инвалидни столове, лекарства. Просто му трябва да спазва морално-етичния кодекс на Вселената, за който съм говорил много пъти, който се казва Вселенска конституция, или да спазва принципите и законите, които не са чак толкова трудни, сложни или незапомнящи се. Напротив. И да знае как, като ги знае, а всеки един ги знае, интуитивно, да ги прилага. Ще ви кажа един случай. Познавах преди много години един човек по време на социализма, както съм казвал, ние живеехме в един хубав кафес. И то е било, за да запазим душите си. Много добре е било, че след като ни извадих от кафеза, много нездрави неща, много недобри неща нахлуха от целия свят и ние се подадохме на тази американизация и с това сбъркахме. Ще ви кажа, че имаше един човек, който много близък ми беше и добре го познавах. По време на социализма не беше виждал сестра си 30-40 години, когато живееше в капиталистическа страна. Които са горе-долу по-възрастни, знаят, че по време на социализма и комунизма не пускаха от аквариума, наречен социалистическа страна, тук така. Пускаха само избрани хора да отидат, да видят, или власти имащите и така нататък. Обикновен човек, аз съм искал да замина в капиталистическа страна, няма. Най-много бях ходил до нашата северна съседка, Румъния и, разбира се, до братска Сърбия. Тогава се казваше Югославия. Този човек с един така и си пием кафето и той ми казва: Георги, беше много по-възрастен от мен. Знаеш ли, аз съм военен, искам да отида да видя сестра ми, която е напуснала България около 9 септември, преди много години. Това се случва, да кажа, в края на 80-те години. И казва: да, тя ми изпрати покани, работи, всички чрез посолства, печати, подписи, пари, всичко, само физически да отида на летището и да седна в самолет. А това е бивш летен. И там, и военен. Обаче извикаха ме секретните специални служби и казаха: виж, да, имаш всички документи и ще пуснем, обаче искаме кръга на твоята сестра, където е, нейните приятели, познати и така нататък, да ни донесеш за какво става въпрос. Просто да стана доносник и да ги шпионирам. Той човек не беше виждал тия си 40 години сестра си, но не пожела да отиде. Аз викам: защо? Аз бях млад и наивен, голяма работа. Едно предателство повече. И без това сме предатели. Всички. И той каза: не, аз не искам да плащам. Хората плащат за всичко, а трябва да платя с съвест. Аз не искам да плащам със съвест. Уважавам го и се покланям пред такива. Световен път. А много прежалиха съвестта си и за тях обикновено народа, как казва, те са безсъвестни типове. Това, че са безсъвестни типове, не значи, че аз и такива като мене не ги обичам. Защото щом Бог ги обича, и аз ги обичам точно такива, каквито са. Но и аз не мога да направя компромис със собствената си съвест. Много неща съм правил, много не съм правил, защото съм питал съвестта си. И тя не ми е разрешила. Ако човек живее по съвест, значи живее в светлината, той живее в Бога.
и ще видите как наистина ще се уреди живота му. Но трябва да направи усилие. Ще ви кажа един прост пример, само от преди една-две седмици. Отивам аз в хубавата Юндола, курорт, международен, известен и така нататък. Излизам от bungalowто всяка сутрин и разбира се, като всеки ненормалник духовен човек, защото ни смятат най-малкото за наивници, нали? Но и за ненормалници винаги. Колкото си по-духовен, толкова си по-ненормален. Защото Ботев е казал, свестните у нас считат за луди. Чудесно, защото е бил гений, нали? А духовните са свестни. И аз излизам всяка сутрин и ходя 6, 8 и 10 км. Когато чуят моите любими приятели от ловно-рибарското дружество или тези от кръчмата, казват, ама ти сериозно ли правиш това? И ставаш толкова един час преди изгрева. И където ме завали изгрева, там го посещам по пътя. Ама ти верно си луд, ама имаш оправдание. Пада от небето, удра си главата без каска и освен това си поет. И да, всички поети са ненормални. Писателите също, творците също. Те за това подкрепят духа. За истинските творци, не онези, които пишат по поръчка и гледат да вземат големите пари. Макар че, ще ви кажа и аз. Като бях редактор някога на една многотиражка, вестник 3, 4, 5 категория, не знам. Идва 1 май, идва 9 септември, сяда Георги Изворски и понеже няма за момента веднага стихотворение подходящо, все стихотворенията са написани. Аз искам нещо ново. Пиша едно стихотворение с 3 куплета, 1 май, на първата страница, червено заглавие. Отивам при моите 3 приятели художници, имах, включително и Димитър Казаков Нерон, Светъл му път, Баско Вуков и Павел Павлов. И викам, момчета, утре сутринта вестника излизам, искам една илюстрация, ама червени знамена, ама лозунги, викам всичко, жив комунизъм. Готово. Сяда една рисунка, илюстрация, я правеше моя приятел Васко Буков, който си замина на 39 години, светъл и път властен. Много се обичахме. И правя за 30 минути. Викай, отивам на първата страница, знамената, трибуните, махане на власт имащите. Чудесно става. Комунизма си го харесвам по много работи, но по много работи не беше подходящ. Но той беше необходим, за да се запази какво? Ами нашия морал, за който ще говоря след малко. За късмет. Казвам ви, комунизма беше жив късмет и беше допуснат само в страни, които заслужаваха Божията благословия. Колкото да ви изглежда ненормално и нелогично, аз обикновено така говоря. И затова ме смятам, че не съм добре. Казвам случая за оная, дето пазеше от престъпление сина си. Пусни го, нека стане престъпник да опита. Нали го обичаш? Тя го пусне, след 3 месеца той се отказа. А ако не го беше пуснала, той щеше да стане един печен бандит. Да, и специалист. За това щяха да го научат. А така стана човек. Значи не точно по този път, по който трябва и човек си мисли, че трябва да стане. Не стават така нещата. Стават по съвест, защото стотици и хиляди закони, това не значи, че им противоречат. Са написани от много хора, които имат по-малко умствен багаж от този, който ви говори в момента. Как ще бъдат великолепни закони? Не могат да бъдат. Те са добри за земята. Но не може вчера, като слушам, че една бивша комунистическа страна, Куба, приема закона за джендърството и разрешава еднополовите бракове. Господи, не знам защо бях много изумен, че човек, който излиза против природните закони и божествените, ама си пати толкова много и ще кажа думи, които обикновено не ги употребявам, но ги казвам с назидателна, възпитателна цел. Човечеството ще преживее не катаклизми. Ужаси и, казвам го, не искам да съм лош пророк,
Казвам се Георги Износки и се разписвам с дясната и с лявата ръка. Ако наистина не си промени съзнанието и мисленето и не тръгне по правия път, който непрекъснато му се показва. Не от мен. От такива като мен, които са пръснати по целия свят. А и най-вече от неговата собствена съвест, която е Бога в човека изразен, както Бога на земята е слънцето. Да, това е най-голямата икона на Бога. Това е негово произведение, разбира се. Не, то е всичко, видимо и невидимо, разбира се, че е така. Ставам емоционален, но ще ви кажа един-два примера. Който се съобразява с, наистина, с природните закони на самата природа, е далече от кармата, който спазва принципите също. Той върви по пътя към светлината. Снощи, между другото, казах какво са трите М. Има на физическо ниво една успокоителна комбинация от билки, която се казва мащерка, мерта и маточина. Даже и тия капки ги подават в аптека. Пиеш по 10 капки от всичките, 30 капки вече на спиш. Да. Ама аз съм пил, ама не мога да заспя. Не знам защо, така за експеримент, защото съм експериментирал и между другото ще ви кажа, че щях да ритна камбаната 3 пъти от билки, които са много отровни, аз ги опитвах на себе си. Когато бях билкар, как да ги дам на хора? Така. Трите М, за които говоря, са духовни. Едните са значи материални, вторите са духовни. Първото е морал, второто е молитва и третото е медитация. Сега ще се доизясня, защото мнозина, които практикуват източни и западни окултни науки, са чели дебели книги колко главата ми. Аз съм бързелив и не чета. Казвам го това. Всичко научавам. Татко ми го дава отгоре. Ако не искам да го слушам, ме бие. Рита ме, ошамани ме и аз, да, викам, да, чувам, иначе не. Ама дебела книга почитам. Ама аз не искам. Добре, тогава се шамани. Само, че ми ги дава в това текст. Значи, морал. Но пред него ще сложим едно ню. Нов морал. Молитва. Пред нея също едно нова молитва или молене по нов начин, защото моето уважение към църквата, която е изпълняла ролята си, но след 2012 година значението й пада на кота 0. Все още ходят хора и който влиза с вяра, да. На него има отговор. Но на мен, като ме посветиха, ми забраниха да влизам в църква, да паля свещи и да се кръстя. Синко, ти си кръст. Ти си запалената свещ, защото съвестта ти голи. А твоята душа е дяда поп, който си говори молитвите и проповедите под носа. Ама твоята душа не ги говори под носа. Тя ти ги казва директно в тая глава, тая картуна и ти ги казва с ясен и силен глас. А да я го чул, я не го чул. Следователно, няма повече да влизаш. Аз ли не бях религиозен? Аз ли не съм целувал и двете ръце на дядо поп стотици хиляди пъти? Аз ли не съм палил свещ? Аз ли не съм си изповядал и пътвахел ми го слагал отгоре? Поповете, които са завършили семинарията и духовната академия, нищо не знаят. И от това как съм възпитан религиозно и съм изпълнявал такива работи. И аз сам си чудя. Аз съм бил ненормален. Станал съм на 45-50 години и продължавам на попчето, което като го гледам, че едното е иманя, а другото бизнесмен и третото е мошеник и измами, да им целувам. Като ме питате, аз им целувам, аз целувам Господа по този. И как погледни от той? Няма да ходиш вече. Край. 2012 година е водоразделната. Кръста до тогава имаше сила. Сега, ако искате, носете кръста, ама поне му служете един кръст, като на пентаграма.
Моля ви, един кръг само му служете. Да може още 5 или 10 години да го носите така спокойно и да ви влияе на вас по някакъв добър начин. Иначе го оставят. Навеждам се да купувам едно кандил. На някакви приятели да го носят. Кандилове, да си светят, да искат кандил. Виждаме женицата, дето продава през гишето свещи и вика: господине, да махнете този сатанински знак. Викам: той ли? Тя вика: да. Да. И братовчеите го носят. Само ще си ви кажа разлика. И той е обърната петолъчна звезда, но без кръг, без типи черти, а е надолу с върха. Значи слизане в гъстата материя и те са прави. Те работят за материята, аз работя за духа. Нагоре. И аз викам: ама госпожо, аз нося кръста, бе. Тук го има по средата. Как по средата ми има 3 черти? Ами викам: как? Тия черти са паднали отстрани, бе. Викам: не съм видял. Една средна ми, викам, двете бяха вертикални сега. Чрез чудо са станали 3 успоредни. Да, какво е това чудо? Ето го кръста, така е. Ама той е разградения кръст. Защото когато е кръста така, той е бариера за всички неща, които идват отгоре или отдолу. А така има 2 пътя. Или към светлината, или надолу. Ориентирай се. Значи, или ще станеш жито зълно, или ще станеш плява. Така е писано в Евангелието. Да се разделя едното от друго. Какво означава новия морал? Ще говоря за молитвата, ще говоря и за медитация. Новият морал означава онова, което донесе Исус Христос. А всички преди Него не са били толкова прави. Включително и Мойсей, който е донесъл 10 Божии заповеди на скрижалите на евреите. Само че евреите си ги тълкували по собствен начин. Така. Като еврейска е поговорката: око за око, зъб за зъб. Даже евреите се увеличили и се казали: глава за око. Вадиш леко окото при битката, вземат ти глава. Ами от тая как да кажа, по-гандоманска материя аз не виждам. Значи това. За това горе-долу може да се съчетае, че по закона за равновесните сили ритмът е по десния крак, риташ го по левия или пак по десния да си върнеш. Аз съм бил спортист и съм си вършил сам, че съм играл баскетбол. Някой като ме удари или като ме блъсне, край, играта свършва за мен. Искам да му отмъстя до края на полувремето, т.е. на третинето. И да го ударя по някакъв начин, да отвъркли и да падне аз тогава. Много доволен. Така ли? Изобщо не ме интересува вече топка. Дали ще паднем или не? Егото ми е взело върх. Аз съм подивял. Отял и викам: той вика такъв задник ми удари, че ме хвърли на страни. Като скачаме за топката. Аз имах много висок отскок и бях много пърган. Така ли? Да. Истина е, да. Ето и затова имам грехове. Само че съм си ги платил кеш. Така. Морала изисква новия, донесе го Исус. Той им казваш: ако кладецът ти вземе ризата, дай му и връхната си дяха да му задоволиш алчността. Само по този начин може да спреш злото. Ако ти удадат песница от едната страна, обърни и другата, он не може да се откаже, може и да ти удари. Негова воля. Но ти си длъжен да я изтърпиш. Така. И да обичаме ближния си. Да. Всички свети го казват, всички посветени са го казвали на всички времена. Да обичаме ближния като себе си. Ами Исус каза: да обичаме враговете като ближните си. И накрая каза: много обичам Юда. Да обичаме и предателите си. Но го беше казал само на светиите си, на никого друг. И затова Георги Изоски беше длъжен да го напише в книгите си. Да обичаме ближния си, да обичаме враговете си, да обичаме предателите си. Черно на бяло. И тогава живота става прекрасен. Защото наистина, снощи казах, познавах един човек, който не получи хрема и гир през целия си живот,
Защото чисто и просто изпълняваше това. Обичаше ближния си, обичаше враговете си, обичаше предателите си, обичаше всички. И всички живи същества, запомнете. Той нямаше тази жестокост. Не само към хората, а и към животните и към растения. Да, беше изключителен човек. И затова светлата сила го държеше страх. Защото без иска изпълняваше законите на Вселената. Това е новия морал. Разберете ме. Всичко останало, спрете изобщо да се гневите. Спрете да се разправяте. Излъчвайте, ако не можете, обич и любов, както е на всеки един високо посветен. На него му е даден код да излъчва. Аз ви казвам какво правих още като спътник. Сега вече не мога. Сега го виждам, оне, че идва и само дава 30 секунди. За 10 секунди съм му прочел 10 пъти биографията и го знам точно каква душичка е. Ама точно, едно към едно. И следователно, всеки друг, но той ли бе? Но ти го уважаваш, ти го поздравяваш, ти го почиташ този човек. Вие си пиете заедно кафе. Но той гад, той е буклукът. Прости ми, Господи, за силните думи. Той как бе, никой не може да го понася, целият град. Само аз. От един град, колкото е нашия град, 15-20 хиляди жители, да знам. Ама е голям. Нищо, че изглежда като квартал. И така, единственият. Защо? Защото наистина прави такива неща, които не са кой знае колко добри. Нямаше човек, от който на нея е поискал пари или да го е завлякал по някакъв начин. Оля, като му се е доверил. Да. С мене също много пъти. Но това е всеопрощението. Да му простиш. И да му простиш искрено. И чисто, и от душа. И заради това, като не можете да обичате, поне не мразете, не тайте ненавист. И поне да имате неутрално отношение. А ако може, поне имайте добро отношение, защото виждам много посветени, които са по-емоционални от мене и знаят за какво става въпрос и казват, абе, живи и здрави да са. Живи и здрави. Значи ги благославят. Не могат да им излъчват обич, както аз мога да излъча от сърцето си те наречената меркава. И е такава мощна силата, че има един клип, където много е известен, където като излъчих моя, на който слизаше и идваше да се разправя, толкова разгневен, че го спря. Вълната на любов го спря. И когато дойде след една минута, беше спокоен и с най-кроткия глас, който беше чувала готовчетка му през живота си, каза, ами видяхте ли какво сте направили, минали сте през Нива? Викам, добре, отимеш да ти виж. Не бе, нищо, аз само да ви кажа. Качи се на големия хубав джип с военните леки, с пушката на задната седалка, защото мислеше, че това е силата. Не, това е силата. Съзнанието е силата. Ето тука и обичта е силата. Любовта, мъдростта, която знанието, което го прилагаш, става мъдрост. Не става иначе. Чували знания. Видял съм такива колеги като мене, които ще ви замаят главата от знания. И аз питам един, добре, това, което знаеш, защо сега си болен, имаш толкова болест? Не знам. Прилагай го. Не може да го положи на себе си. Така. Морал номер 1. Това е било дисциплината, в която казвал съм го за 5-ти път в беседа, че когато намерих на баща ми, той е военен пилот, обаче от първото артилерийското на Негово Величество училище му намирам дипломата, там пише, специалностите пише. Първо, морална подготовка. Второ, физическа подготовка. И трето, огнева подготовка. И надолу другите. Знае ли се го преди 70-80 години, т.е. по времето на учителя? Това става 10 години преди Втората световна война.
Така. Молитвата. Колко е важна молитвата е бедна човешката фантазия. Те не знаят, че истинската молитва става въпрос. А не аз да седа и да бръгна, а делата ми да са черни и тъмни. За да защитиш молитвата си, трябва да направиш и най-малкото на добро дело. Нахрани едно гъбче. Нахрани едно лично куче. Или не го гони. Абе направи нещо добро. Помогни там на една жена, не смее да пресече в София булеварда. Защото така. Хващаме, викам, баба, я дай чантата. Тя мисли, че ще обела. Викам, бе, няма да те обела, бе, не ми трябва, викам. Той ти зеленчуци, за какво да те обела? Върни се за мене, викам и сега ще пресечеме. Защото ето, и това неверие, което има, и тя ме гледа така подозрително, ама, видяме с по-голяма брада, бях и така, може би и вдъхнах известно доверие. Така, сега ще кажа няколко случаи за молитви. Простички, толкова прости, естествени, че нямам дума. Два-три случаи. Първият случай, някога като летях, бяхме на състезание. И сега попада планеница. И международно. Се яви на един облак, който се казва CV Cumulus Nimbus, т.е. не е опасен за пилотите, дори за големите самолети. Светкави си, грамотевици, градушки, не знам какво. Иде. Когато го видиш, не се доближаваш на 5 км до него. Направо изчезвай. И аз. Так и като стана. Където ми падна, не ме интересува. Обаче във въздуха останаха една чехкиня и един скандинавец. Какъв беше, не знам. Дали беше норвежец, там, швейцарец, не знам, и английски не съм говорил с него. И така. Облака, когато идва, има този навик. Отначало бута въздушната маса, който учил авиометеорология, т.е. метеорология някаква, знае. И то от тия опаси толци. А когато приближи, почва да засмуква. Всичко, което е пред него, той се стреми да го засмуче. И затова отначало усещаш, когато е нисък фронта, усещаш една студена вълна, че идва. А след това не усещаш нищо. Какво има? Тишина пред буря. Точно когато се сменя бутенето, се засмуква. И да не си на голяма височина. Той облак беше на около 3000 метра. Може би. Или 2000. Между 2 и 3. Засмуква ги двата параплана навътре и се издига на 10 000 метра и те стават ледени, с ледени скафандри като космонавти. Абсолютно ледена обвивка, няколко сантиметра. То се казва обледяване и горе температурата е около минус 30, минус 35 градуса, а долу беше плюс 25, плюс 30 градуса. И аз летях без летателен костюм, е така, по една риска леп. Защото викам от 2000 метра няма да се дигнеш повече. Там е паднал. Знаеш се на колко, на всеки 100 метра и на всеки 1000 метра с колко пада температура. Така. Какво става? Намина ми след няколко часа, чехинята е жива, леко поизмързнала, оня вече е сдал багаж. Заедно. Облака спира, отваря се и те тръгват към земята. Парашутите са отворени и тя вика, аз се свестих се на около 500 метра на земята и виждам. Тя е изпаднала в безсъзнание. Виждам, вика, и оставя да кацна. А вече съм се разтопила. Докато другия слиза още със следната опит. И аз се питам. Викам, кажи ми защо? Как той, нали, заедно всичко? И тя вика, ами аз съм католичка и през цялото време се молих на Бога. Докато бях в съзнание. И оцелял. Онзи не се е сетил да се помоли скандинавеца. Той не се е сетил, че има една светла сила, която може да му помогне, като имаш молитва от сърце. И колкото е по-опасна ситуацията, и аз съм кричал, и аз съм се молил. Казано често, като видя дебелия край на тоягата или край. Всичко се оправя за нула време. Рискувал съм не десетки пъти, стотици пъти живота си. Защото съм бил горе 3 пъти. А да не говоря, че след като съм имал въздушни инциденти, са искали
гангрени работи да ми лезат ръчичките, крачетата, това. Доктора не. Къде? Дърпам кришката. Мен не ме интересува, искам да се измъкна от тука, от този свят. Нещо сега почнах да го понасям, ама не го понасях някой. И затова тия екстремни спортове са били. Защото не можеш да го понасяш и не те интересува. Живота ще го загубиш, голяма работа, после ще дадат нов. Но човек се е хванал за този живот и го стиска и на всяка цена иска да оцелее. Господ уважава само оцелелите честно. По мошенически път не може. А мошеничество е и месоядството. Разберете ме. Грехопадението започва с месоядството. Има 3 грехопадения. Това е първото. Сега ще поговорим малко за месото. Не искам никога да направя ни вегетарианец, ни веганец. Хапвайте, пийте на колен, всичко да ви е сладко. Обаче, да завърша още тия двата случая. Има една авенгалистка, с която си пие кафето в градчето, което е под стъклената пещера. И хора 1-2 пъти в седмицата. Предишния ден гледам един челен облак, такъв подобен, и знам, че градушката, и виждам как мина покрай мойско бунгало, удариха няколко топчета, колкото бобени отгоре градушка, ами и да падне, аз нямам нищо не съм засял. Най-много да обули, имах една джанка такава, тъма беше взяла жълта, да обули листата и плодовете. Те бяха поприключили вече. Но видях как се издава в единия край на града. Долу. Отгоре се вижда. Хубаво. Това е долу в котловината. На други ден слизам да си пия кафето и я питам какво стана и тя вика, бина вика, шума не остави по дърветата. Плодовете всичко унищожи и каквото бяхме засели с мъжа ми, всичко. Обаче вика, стане едно чудо вярва. Вика, ти ще ми повярваш, защото другите не вярват. Тя евангелистка, ходи в евангелистката църква. Обаче жената вярваща. Важното е независимо коя секта или религия си, просто да вярваш от сърце. А не там да си заради някакви други облаги. И казва, моя мъж беше засял 200 колени домати. Да има. За децата, за внуците, тя възрастна жена. Да има за всички. Семейството на сина, семейството на дъщерята, да има 200 колени домати, ще изкарат един том. Обаче вика, съседката ми даде само 10 колена домати, които са били специални, и аз като ги насъдих до тия доматите, така на една педи от тях, ги изсадя, и казвам, Господи, аз ги насъдих, сега ти ги гледай, поддържай, напоявай, докато стане. И остава на Господа. Тя религиозна жена, не е духовна, религиозна, но вярваща. Вика, всичките колени на мъжа ни бяха смачкани, избити кал. Само 10 колена, нито едно за едно градушка не удали от тях. Георги Изборски разказва в приказка от 1001 нощ. Силвина е тук. Когато ни завади преди 4 години, хубавата голяма градушка в София, и почнаха да падат орехи, яйчица. На моите приятели, заможните, да кажа богаташите, един таман си беше купил един японски ван, слънце, и взел таго пълно каско. Му направя. Обаче вижте как действа светлата сила. И той сега смята, че е защитен с пълното каско, всичко е добре. Градушката пада и видях отгоре, беше ми станала ламанината на панички, всички стъкла, отзад отпет, нищо здраво. И той спокойно вика, 3-4 хиляди лева ще взема, ще го оправиме. Тогава се струпаха такива опашки в застрахователните дружества, че нямам думи. Обаче какво става на другия ден? И да ви примени ми вика, Георги, знаеш, че няма да ми дадат 1 лев от застрахователното. Вчера вика съм чекал 6 часа на опашката, да му дойде да дадат. Как викам и лебе, ти всичко направи точно, Божи човек, това направи. Религиозен, завършил богословие. Господ е сменен, не е сменен. Че не е сменен, е сменен. И той вика, знаеш ли,
когато съм правил договора, она жена, дето го е правила, само 2 думи написала и сега не ми го признала. Така, почва да злорадства. Много ми дойде добре. Викам, я гледай ти. Ами как с така стана? Ти имаш пари да си оправиш, нали си богаташ? Тя, ама искаш държавата още или там застрахователното дружество да ти плати. Бе, плати ги тия, бе. Защо? Аз викам и да имам Николай за 50 000, за 100 000 евро, няма да застраховам. Няма каско пълно, само необходимата гражданска застраховка. Ами си поставям 2 ангела да я пазят и те ще я пазят. Няма да има дръскотина, няма да има човек с пилон да мине и да отдаска като на един. Дойде един, вика, на баща ми, то скъп джип. Викам, какво стана? Вика, тук с пилон се го отдаска. Това са нещата от живота, ще ви ги говоря, ама са истински. Просто за да знаете. Както той е пример, който беше великолепен, при пороя на моя приятел доктор Рафаел Хаджикян, когато остана на партия, другите долу. В морето и вълните ги завиха. Това се го казва 100 пъти и ще продължавам да го казвам. Той викат суха, отвътре пали си излиза. Защо ги? Защото си правен. Изпълняваш, внимаваш за природните и божествени закони. Това е морално. Но силата на молитвата е тая, в която съм се убедил. Не, че е книжката моя. Сега, инструкцията от 9-то беше такава, аз съм го казал в предишната весела. Татко и синко, ще направиш от половин минута до минута и половина всяка една молитва, мощта силно да пренесе светове, защото няма време, животът е много интензивен. Сега няма време. Ако погледнете молитвите от молитвеника на дяда Поп, час и половина, 2, 3. Имало е време, преди 100, 200, 500, 1000 години. Времето е текло бавно, псалмите се казват, четат се, всичко си е наред. Сега живота стана изключително интензивен и като положиш така ръце сега, както аз, ще видите как енергията ще слезе до 10 секунди. Пуснете си ръцете, за да видите кой може да усети. Аз не се шегувам. Ръцете ми сега в момента трептат и ще изгорят. Целите са, като че лазят от тях. Да. Ето така. Дланите, защото точно през центъра на дланите преминава висшата енергия. Ето от тук. Вижте. Да. В момента слиза толкова мощно, че се събраха поне 100 ангели. Те се чудят какво става. Те ходят след енергията, защото се хранят с светлинна хубава енергия, а братовчетчетата отдолу се хранят с камъни, да гъбне пиратка, те отиват да се хранят в хубавата дискотека с тази музика, която ще ти продъни ушите, 10, 20, 50 децибела и те отиват там, всичко е около. Там няма един ангел, едно светло същество няма. Всичките са избягали на километри, да не чуват, защото те се хранят само с хубави неща. Нов начин за молитва и за молене, нов морал, нова молитва и нова медитация. Учил съм 50 вида медитации. От лекото унасяне медитация до сомати медитация, пълна медитация, тялото се втвърдява и, разбира се, може да стоиш в сомати медитация 100, 200, 300, 500, 1000 години. Душата се върти, обаче отгоре. Пълна медитация. Така, знаете, че Ернст Мулдашев, доктор офталмолог, е ходил в Тибет и, разбира се, е видял тия работи и ги е учил. И след 200, 300, 500 години излиза някой оттам, от пещерите, които са сомати пещерите, където е заложен. Това е генофонда на човечеството. И тогава възкресява го, излиза с тяло и с душа. Но този човек иска да стои много дълго време на земята. Лично за мен аз не предпочитам, защото съм видял много по-хубави светове. Така, медитацията наистина укрепват нещата, оздравява човека доста и ред други работи прави добри, но не можеш да се качваш
по стълбата на светлината на горе, в никакъв случай, ако не си в колектив и не работи за някой колектив или за някое добро дело, за една световна, вселенска, планетарна, космическа или галактическа кауза. Оставаш си един духовен егоист. Меко казано, едно егоистче, което гледа, аз се медитирам, аз изпадам в такива състояния. Да, обикалям, дават ти се. Не се ли ти се дават. Може да, значи, левитираш, може и даже и да се телепортираш, може да се свързваш с телепатия. Да, много работи се дават. Това е истина. Но ако не работиш за колектива, ако не работиш за светлината, а работиш само за собственото си положение на гърба, не става. Новото, как значи снощи, четвърто измерение, пето, талата минава четвърто, ние минаваме пето, през Клиф Макалър. Не можеш да минеш. Няма начин да минеш. Та колкото и да си извисен и да правиш такива факирски трики. Това са факири. Но нямат връзка. Имат връзка до някъде с аскала, но да направят връзка с висшите духовни светла. Това е просто абсурд. И това го казвам отговорно. Какво е медитацията? Истинската медитация е всеки ден да си даваме равносметка. Затова Исус казва, да внимаваме, рече Исус на юдеите, които бяха дошли при Него. Ами просто да внимаваме как живеем. Да спазваме природните и божествени закони. Това е. И да си даваме сметка, светиите си дават сметка за всяка една минута от живота. Прави равно сметка. Абе, как минах тази минута? Такива като мене да кажа на един час или за един ден. Обаче, най-добре е за едно денонощие, правиш, като си легнеш да кажеш, днеска, с кой се скара? Какво излъчих негатив? Какво направих? Това е най-истинската медитация, защото целият живот е една непреривна медитация. Храненето е медитация, пиенето е медитация, контактуването, кафето си пие и пак е медитация. Всичко е медитация. В момента вие медитирате с мен и аз с вас. Това е абсолютната истина. И толкова ви се повишава, виждам, честотата на всички тия тука, че като излезете, тя дълго време ще ви държи, но после ви вземат грижите и лека по лека, като камбален звън, почва да заглъхва. И заради това е добре медитация. Може да си я правиш един път на седмица. Ако живееш в единочество като началник, както съм живял с доста години, да, една стажи в месец. Не съм слизал от планината. Какво с птиците и въпреки всичко, дали съм стъпил на някой мрамуня, дали съм витнал някое животно или нещо. И когато веднъж, понеже стъклената пещера стъклена от двете страни, изведнъж се удари един готски кост с такава сила, викам, не можа да щупи прозорците, обаче като излизам, къв е човката. След 5 минути умер. И викаме, дори това не е добре, защото е нъргъл. Ами дори да беше кърво, може би ще да се удари птичката, душичка. Няколко пъти са се удари, но няколко път по-леко, полежи малко, излети и се замини. Но вътре влизаха, разбира се, насекоми, с който имах един хубав буркан, лови и ги пусна. Пчели, оси, стърчели. Стърчела, ако те той има 6 жила. Пчелата и осата имат по едно, ама тия 6 жила са по 2 отдолу останали под корема. Ако ги пусне всичките и ти ужили, все едно, че те е клонала от хубавите наши колежки, които пълзят по земята и съскат. И то от отомните или пепелянки или особено. Също, отолата е толкова много и толкова сила. Това е така, казано между нас. Но, важното е, че нито един ловя ги, пускам ги с буркан. Нито един не беше агресивен към мен. Ама нито един. А иначе можеш да ме жилна. Завърти се по край мен. Защото с добро чувство го лови, викам, хайде на свобода навънка. Защото тук бунгалото през деня става 50-60 сауна. Ако няколко дни сляза некъде и ме се прили или се прибил, се върна, които се остали вътре на сепови, то се попода. Да са сдали багажа.
Или вземате от суп, или лятото от топлия. Така. Значи медитацията какво е? Да се концентрираме за себе си и да внимаваме в какво? Първото нещо, което е чисти мисли. Мисълта наистина е много силно нещо, което е подплатена с чувство и с воля. Това са тите неща. Значи, мисъл, чиста мисъл. Чисто чувство, което излиза от сърцето. Чисти думи, т.е. чисти слова. И чисти дела. Нашето тяло изразява нашата воля. Не може както, аз съм показвал в този случай, защото е много въпиращ собствени пръв баточет ми е като брат и когато го видях, че какъв му е щупен, викам, какво стана? Ами вика, ударих се в количката. Количката ми е много. С кой как криташе кучетата? Бездомни кучета, кучето си лежи там на това. Това е широк. Ево тук минаваме. Двамата кучета там, точно широк, колкото това. И той отива, прас един шуп и си заминава. И те, понеже уличните кучета са кротки, кои са зли? Зли са кучетата като господарите, които са на синджир, вързани вътре и господаря му е казал, той си пази имуществото, човек ще убие. Кучето също. Точно има нрава на господаря си. Всички животинки, които ги държиш, включително, може да се каже, че и даже и птици и риби имат нрава на господаря си. Добре, сега ще дам думата на Силвина. В общи линии, който имах да го казах, а другото съм го написал тук. Ясно, кратко и общо достъпно. Единственото нещо е да живеем по съвест. Новия морал да не го забравяме, значи да прощаваме на всички. Първо да сме смирени. Това смирение, как човек дори да проявява смирение, след това да прощаваме на всичките и накрая да сме търпеливи. Ето това е. Това не значи човек да е мърда, да няма достоинство и да се оставя да го тъпчат. Не. Когато е необходимо и когато защитава истинските и хубави неща, в които е убеден, тогава да държи на тях с твърдостта на диамант. Когато трябва да стане мек като памук. Това съм го казвал с стъклото. Стъклото, ако искаш да го завършиш, ще го завършиш с мек като. Но ако искаш да го срежеш и да го сложиш, трябва да си диамант. Значи към онези хора, които трябва да си научат урока и ти им се бъркаш в съдбата, защото Господ им е казал това да бъде коша. А не аз да извадя и викам, абе, моето момче, аз съм богаташ, върви ми при 5000 лева. На коша. Аз го осъждам на смърт. Той е пияница, всякакъв, ще отиде, ще се напие и ще замръзне. Ако отбърка, падне в таспата и го затъпва след. Значи аз доволен му правя. Не, той не може да си научи урока. Господ му е дал да бъде клошар. Може максимум един хляб да му да. Това е. Но ако ядеш месо, дай му месо. Ама ако не ядеш месо, не му давай месо. Това съм го казал. Аз съм вегетарианец. Давам на много хлапета, съм купувал много вафли, банички, боза и така нататък, където съм живял. Но викам, това ще ви взема. Аз искам месо. Месо аз не ям. Месо няма. За месоядството. Записал съм го, неведнъж съм го писал, че вижте, ако ядеш месо, но не убиваш, ти си съучастник в планетарното престъпление убиване на живи същества, които рано или късно ще станат хора. В Стария Завет пише, пророк Исаия казва, ако убиеш вол, сега едно, че убиваш човек. Черно на бяло го пише, защо не го четат поповете ви? Дали изучават и Стария и Новия Завет? Нито един не ми казва, един поп вика, ами те са създали, щом Господ е решил. Господ е казал така на Мойсей, а Исус като идва и те го питат, ама Мойсей не разрешава да дадем месо. И той казва, поради вашата жестокост. Той е мисъл, че като убивате животни, няма да се убивате помежду си. А вие станахте двойно по-жестока и вместо да убивате и чуждите, вие почнахте да убивате своите. Нали това коляно е Аврамово и другото. Това коляно отива и ги избива една нощ мъжете, взима богатствата и им носи. Заради какво? За материално.
Стария Завет е пълен с такива примери. Значи, но месоядството така да бъдеш, как да се каже, агресивен, да бъдеш насилен, да бъдеш все надмогъщ. Свалям шапка на един мой приятел вече, който дойде и каза: Георги, слушам една година беседите ти, спрях месото и се отказах от лова или волова. Доброволно! За пръв път виждам от 160 или 200 хиляди ловци в България и половин милион риболовци, човек да се откаже доброволно от това прекрасно хоби, което мене му отказаха с светници и много бой. Доброволно. Избил съм риби, птици, животни. Да си опиташ пушката, да си опиташ животни. Сега косата ми настъпва, като си помисля. Сега комара пие, аз го духам силвина, вика: смачкай го. Да, имаш право, той е паразит. Имаш право и няма те съда. Ако смачкаш мравка, и се пише минус. А комара нищо, нула. Защото го е призвала природата за лошите хора. Не за добрите. Разберете, има тънкости, но тия тънкости най-напред научете едрите работи, как да се отнасяте към природата, към света, към ближния си, към враговете и към приятели, и после вече ще разберете и древните неща. Макар че мен са ме научили и са ми казали: живота на едно насекомо е по-ценен от един дворец. Живота, двореца е материя. Всеки един живот е по-ценен на нещо, което шава, мърда, дали е червей, дали е гасеница, дали е птица, дали е риб, е по-ценен от всички материални блага на Рокфелер и на Форд. От заводи, от работи, от всичко. Но сериозно. Сериозно. Живота на една мравка, на една пчела е по-ценен от огромните заводи, които произвеждат автомобили и каквото ви дойде на ум. Това са ценностите. И не говоря приказки от 1000 на нощ. Говоря абсолютни истини, които сега слизат от небето и човешкото съзнание, ако не се промени, да мисли така. А не оня ден. Това е съвсем песен случай. На бензиностанцията, и понеже бензиджията е художник и ми е приятел, като си заредя колата, отивам при него вътре механи, нали, като свой човек, аз съм му приятел, и си пиеме кафето. И коли, излезе зареди и пак не се прибера. По едно време влиза една оса, нали, и ми се заплита в хубавата дълга коса. И той ми казва: брончити. И аз викам: нищо, че бранчи, бе, няма да му жира. Ама как така, бе, това оса? И аз се навеждам и я тъсвам, и като я тъсвам, осата пада на пода. И той настъпва отгоре, с цел да убие. Викам: не, съкъл. Той си дигна като осата, почва да лази и блъмчи. Викам: слушай, тя е зашеметена, до вече не уби. Отвори вратата и аз леко избутах с ръка извън вътре стаята, където сме. Той ме гледа така: ма чака, бе, това жили. Толкова време сме приятели и не ми слушаш всичките беседи, разбира се. Ама поне си говорим духовни работи. Не разбрали, че това е живо същество. И не е направило нищо, но и да беше направило, аз нямаше да го убия. Ще го оставя си за миг. Така, виж, змия искаш да я смачкаш. Това може да е смок. Те са полезни. Животните са създадени не за да се храним. А има млади хора, които казват: да, те са създадени за месо и да ги убиваме и да ги ядем. Боже мили, викам на една млада 24 годишна дама. Викам: ти са кълни си. Как животни ще са създадени? Прекрасните животни са създадени за това. Те са създадени за екоравновесие и да ни помагат и много да ни побутват по-бързо да отидем в рая. Тая планета да стане райска планета. Все някога ще стане това. Аз съм убеден. Но не мога да предвидя, защото много хора има, които не искат да си променят начина и съзнанието. Остава за тях. Силви, ти имаш дума. Сега.
Молитва, мислех да ви кажа една молитва, но ти можеш да прочетеш или да кажем просто. Каквато молитва искат, такава. Има молитва за опрощаване на греховете, защото скоро казах на един как и вярно, че му се опростиха, защото доста тежък беше. Но му се опрости за няколко минути, като направи онова и ме послуша, защото няма начин как да ме послуша, за да му бъде добре. Иначе го бяха предупредили същата нощ с така некомфортни неща на физическо ниво. Като му казах вечерта какво трябва да направи, да дойде да вика, цяла нощ не съм спал. Беше ми много зле. Ама викам направи, това ще ти мине, с това бях помина. Така. Да, ние много често обръщаме внимание на последствията, без да си даваме сметка, че те са последствия на нещо, което всъщност ние сме създали. И когато се молим, ние се молим за последствията. Господи, дай ми здраве, защото нямам здраве. Но всъщност малко хора се замислят, защо нямат здраве? И къде е дълбоката причина? Дали е извън тях или всъщност е в тях? Винаги е в нас. Винаги тази причина в нас. И това е едно от много важните неща за молитвата. Значи, ако ти се молиш да се махнат последствията на това, което ти си създал, без да си го осъзнал, без да си поискал прошка за това нещо, което ти си създал, без да си се помолил за него да ти се опрости, няма как да ти се даде. Няма как да ти се даде. Значи, първото е промяната в нас и след това е промяната, т.е. промяната в съзнанието, в осъзнаванията ни и след това е промяната в материята. Винаги така. Но когато се промени нещо в духовния свят, като осъзнаване, то вече е факт. Дето Георги казва, боговете как се молят. Те казват така Значи не казваме дано бъде, дано стане. Ангелите казват, ще бъде, ще стане. Ангелите ще стане, а в Божествения свят така е. Когато нещо в съзнанието е така, материята го последва и то не в много далечното бъдеще. Малко ме провокираха тези дни хора въобще всичко, което се случва. Провокира в мен наистина много емоции. Основната емоция на наистина много дълбоко състрадание и състрадание наистина към всички същества, които страдат. Независимо от причината, в крайна сметка ние имаме сърца и с тези сърца усещаме нещата. Нали, ума казва, да, този човек е сгрешил, това е направил, това е направил. Но когато виждаш всичко това, наистина е малко трудно, поне за една жена, поне за мен, не знам, аз съм може би по-чувствителна. И скоро исках, понеже това е много такава актуална тема, исках все пак да обърна внимание на това. Защото е факт, че влизаме в катарзис, в трансформация, в криза. Някъде бях написала, съзнанието трябва да бъде шокирано вече да се промени. Тоест на ход вече не са ангелските методи, които всички ние изповядваме и прилагаме. За една голяма част от хората вече влиза доброзорния принцип на силата. Какво обаче можем да направим ние, когато виждаме всичко това, което се случва, а то ще се случва, както каза и Георги, със все по-голяма сила? Много хора казват, лозето не иска молитва, иска мотика. Нали? Това е материалистичното виждане, че видите ли, вие, духовните хора, нищо не правите, само се молите, а пък ние, дето сме хората на действието, ходим на протести, правим неща, променяме нещата. Георги много ясно говори, не случайно, разбира се, на фона на всички събития, всичко, което предстои да се случи, за това как е заложено, да винаги по позитивния начин, винаги не с протест, не с насилие, не с агресия, с добро, с приемане. Трудно е обаче, когато нещо се случва непосредствено в теб, в най-близкото ти обкръжение се случва насилие, всичко ти да потърсиш причината и да си кажеш защо така се случва. За това си мисля, че все пак роля на духовните хора е не само за себе си и работейки с позитивното, но и да посочат проблема. Както и Георги каза, някой се опитва да стъпче пчелата, която е паднала от косата му. И той му казва, не го прави, това е насилие, това е убийство.
не го прави, това ти се пише. Значи все пак ние трябва и това да казваме на хората. Колкото тази истина трябва да се казва. Така вярвам аз и така действам. Но разбира се, с едно дълбоко разбиране, без осъждане, без агресия, каквото било негативно чувство към която от страните, която едната може да изглежда потърпевша, другата може да изглежда, нали? Но как са точно нещата в духовния свят, ние не знаем, защото за да си потърпеш на нещо, очевидно, че ти си го излъчил. За да ти убиват животните, най-вероятно ти си убивал. Няма начин да не си убивал. И това е факт. Всички тези хора, животновъди, които твърдят, че много ги обичат тези животни. Аз самата като малка знам моите баба ми, дядо ми, войчо ми, които бяха животновъди. Всичките ни животинки си имаха имена. Всички много ги обичахме, но само аз страдах детенцето, когато нещо се случваше на Великден с тези същества. Но така е Григор, който е създаден на земята. Както Авел и Каин, нали, историята, както започва човека да се занимава и с животновъдство, и това вярване, че те са за да ги ядем. Но това не е така и това нещо някакси хората трябва да го разберат. И може би за това се случват всички тия просто напоследък такова огромно насилие над живота виждам навсякъде. Си казвам, аз ли постоянно попадам на това, защото някакси има една такава чувствителна струна в мен на тая тема, или това наистина е факт. Нали? Иначе има една латинска, как да кажа, като поговорка, или тя звучи така: ora e labora, което преведем значи ори, или т.е. моли се и работи. И къде точно всъщност да работим? И тази мотика в българската поговорка, че лозето не искало, нали, молитва, и молитва и мотика. Защото дух и материя, нали, трябва заедно да работят. И това работене всъщност, което всички ние си мислим, че нещо навън, да, и навън трябва да творим. Трябва да създаваме. Аз трябва да пея, някой друг трябва да създава красивите неща, които прави. Бисерка трябва да организира този фестивал. Всеки си има неговото нещо, което той трябва да създава и да прави. Нали? Това е външния израз на това да работим. Но вътрешното е по-важно. Как да работим? Защото там е... Заради него ние сме слезнали на земята. Не сме слезнали за да... Нали, всъщност и двете неща са много важни, но все пак нашето развитие, усъвършенстване е основното, заради което ние сме тук. И разбира се, част от нас имат и мисията да помагат и на другите, но това нещо се случва от един момент нататък. Значи, когато човек, преди да е дошъл момента, се напъне да помага, да лекува, в който аспект е да работи с хората, нали, в духовната сфера, разбира се, понякога той самия страда, защото просто все още той няма тази сила, тази енергия, тази връзка с духовния свят, който да го подкрепя и да му дава тази енергия. За това работене исках, нали, да поговоря накратко за тези 7 смъртни гряха, наречени от църквата. Просто ще ги гледам, защото, нали, си има една структура, която се следва. Първо, защо са 7, след като има толкова много други грехове? Всъщност всички останали грехове са комбинация от тези 7. Примерно греха жестокост включва гняв, включва горделивост, включва егоизъм и може би алчност. Георги казва, ревността, тя включва всички почти смъртни грехове. Тоест те са вече комбинирани, комбинации. Но тези 7, те са основата, те са най-важните, всъщност, които и съответно добродетелите, които са съответни на всяко едно нещо. Всъщност, нашата работа е първо да осъзнаем грешката ни, да осъзнаем къде точно ние имаме да работим, по кой грях, къде сме проявили слабост. И как да го направим така, че да трансформираме тази наша слабост, този наш товар от миналите животи към положителното, към добродетелите. Това е същинското нещо на духовния път, нали? И най-важното всъщност. Така, алчността.
Тя се противопоставя на основната добродетел, най-важната, която е основополагащата, на благоразумието. Тук е интересно да го видим не само като алчност за материя, но и като алчност за дух. Има много хора, нали, понеже сме в този път, които просто имат натрупали са някакво знание, натрупали са някакъв опит, но го държат за себе си, смятат, че това е тяхно. По никакъв начин не искат да го споделят, или ако го споделят, то е винаги платено, и то е понякога много скъпо. Тъй, че да се наблюдаваме в тази посока. Нали, интересно е, че на всяко едно се съответства сетиво, с което трябва да работим, за да се справим с този порок, с този грях. Какъв е начинът да се справим с алчността? Да споделяме. Това е. Няма друг начин. Да споделяме това, което сме научили, без да се страхуваме, че някой ще ни го вземе. Защото то не е наше. Няма нищо наше. Наш е опита, знанията до някъде, които натрупваме и които взимаме за себе си след това, като опитност. За да смирим алчността, се дава един метод, който е мълчаливия пост, с мълчанието. Нали, спомняте се преди години, когато правихме заедно постовете, сухия пост, много често всъщност, нали, го комбинирахме с мълчание. Защото думите и словата, които изричаме, просто наистина първо, че привличат много същности, много неща, изразходва се много енергия и така. Мълчанието може да смири алчността. Втория грях – мързела. Мързела съответства на смелостта, на това да се изразиш, на това да направиш, да изградиш тази сила в себе си, за да действаш, да сътворяваш, да правиш. И тук също влизат в мързела, в духовен аспект, безразличието, бездушието, бездействието. Това да смяташ, че ти си достигнал вече много неща, научил си много неща и от тук нататък Господ те поема, Той прави всичко, нали, ти си изминал, Георги говори за това, разбира се, това наистина е така. Но трябва да изминеш, да стигнеш до 10-ти етаж и от тогава наистина ти се помага и то много ти се помага. Но там човек не трябва да спира. Стъпало след стъпало, да продължава натам и да не се оставя на мързела, на това да се отпусне, да си каже, аз вече съм си много добре, много ми е спокойно, всичко ми е наред, постигнал съм много неща. Не, това е един безкрайен процес. И всъщност мързела спира нашето развитие. Интересно, че тук като метод за да се справим с мързела е даден бодърстването. Какво значи това? Да бодърстваме, това е всъщност нощната работа на духовните хора, които много често и много хора са ми изподеляли в 3, в 4 часа ни будят, за да се молим. Защото тогава наистина молитвата е най-силна. Следващото е един много опасен грях и това е похота. Не случайно си говорим толкова за джендърството и за цялото това изкривяване на сексуалността, защото това е нещо наистина много опасно. Тези хора, които имат поход, те не признават дълбоко в себе си висшето право на Твореца да ръководи живота им. Те смятат, че те са правите. Тоест, то е подкрепено с едно особено самочувствие, една, как да кажа, и в същото време тези хора търсят да задоволят сетивата си всячески. Дали са в духовна практика, дали са светски хора.
Те търсят духовни практики от рода на тантра и не знам какви си, където всъщност да намерят оправдание за поход. Как се смирява това? Чрез пост, чрез въздържание. Ама не да си го забраниш, но една осъзнатост. Просто е нужна осъзнатост във всяко едно от нещата. Когато правиш секс, да кажем, каква част от теб участва в това? Каква част от съществото ти участва в това? На какво ниво се свързва с другия човек? Ако нивото е ниско, да ви кажа, наистина, така е изграден света, наистина, че хората са докарани до това ниво и цялата порнография и всичко подкрепя това нещо. Но така, човек трябва да осъзнава нещата. Къде стигна? Чревоугодие. Чревоугодието е причина за масовите болести, които откривам при много хора, свързани с подагра. Значи почти на всички хора с подагра откривам греха чревоугодие. Тук е пиянството също така, алкохолизма, чревоугодието, те вървят заедно. Добродетелта е умереност и начинът да смирим това нещо в себе си е да се уединим, да се отдръпнем в себе си. Независимо, нали, човек може физически да отиде някъде, да бъде за една седмица сам с природата, с Бог, но това може и да го постигне, примерно всяка вечер, когато медитира, когато се моли. Тоест, единочеството не е задължително в днешно време човек да бъде отшелник, въпреки че все пак за известен период от време това, ако искате наистина да се развивате, е добре да се направи. Човек да се отдели. Дори от най-близките си. Дали. Тук духовния аспект, това са хора, които искат да поглъщат знания, всякакви знания. Те ходят на всички видове духовни сбирки, на всички видове духовни събития. Георги казва, просто това е един хаос, крайна сметка, който настъпва точно благодарение на това духовно чревоугодие. Така, завистта. Обратното на завистта е състраданието, милосърдието. Това не да завидиш на другия, че има нещо, а когато видиш, че нещо го боли, да му влезнеш в душата, да го усетиш, да си състрадателен. Интересното е, че тук трябва да работим с речта, за да се смирим този грях. Как да работим с речта или с слуха, като направим един филтър. Значи, тук беше Мика с купите, кристалните, всички ние имаме любима музика. Просто трябва да има един филтър. Наистина е трудно, обаче, когато информацията прижда от всякъде, от телефони, от компютъри, от телевизори. Но ако човек иска да се справи с това нещо, трябва да сложи филтър. По някакъв начин трябва да има филтър. И горделивостта, което се счита за един от много големите пороци и много хора духовното им развитие спира просто благодарение на това, че те го носят от преден живот, а го имат и сега го проявяват в някаква степен. Обратното е смирението. Тези хора, горделивците в духовния свят, в нашите среди да кажем, от тях ще чуете много често, че те са преродения Давид или преродената Клеопатра или не знам кой си преродения. Аз, моята работа, съм откривала хора с грехове. Но т.е. искам да кажа, че това какъв си бил, като дреха, не е чак толкова важно. А е важно какво си проявил. Ти може да си бил... Имах един такъв човек, болен от рак. И аз му казвам, ти имаш греха жестокост.
предния живот. Поради това идва тази болест. И той казва, ма как жестокост? Аз съм бил посланник на френския двор. Няма как, нали? Ма чакай малко, ти си бил посланник. Да, има жестокост. Ето и днешните политици са политици, нали? Какво стои за тази дреха и за тази опаковка е друг въпрос. Така, други имаме много големи способности, което пак... и това, между другото, духовният свят много тънко го изкушава и го налива леко масло в огъня. Примерно, тези хора имат някакви много невероятни сънища, нали? В тези сънища те са дават им се способности, виждат невероятни неща, но... Тоест, искам да кажа, че тая горделивост, нали, леко така ти казват, бе, ти си някой много важен. Дори в съня ти почваш да вярваш, да кажеш, леле, аз колко съм известен, колко съм напреднал, какви сънища имам. А пък всъщност в живота ти нещата, нали, стоят по друг начин. Имаш ред спирачки, ред неща не се случват. И това има някаква причина да е така. И тази причина всъщност са тези грехове. И последния грях, гнева. Говорила съм в предните лекции, че гнева е основната причина за болестите, за най-тежките болести, най-разрушителната енергия, когато го проявяваме, ние привличаме същества от астрала и те навлизат в тялото, атакуват различни органи в зависимост от това към кой и как точно проявяваме този гняв. Този орган отслабва енергийно, понеже там вече има някакво духче, което отслабва енергетиката. И тогава вече идват бактерии, идват други неща, които почват физически да увреждат органа. И човек си казва, да, аз толкова съм добър човек, да, ти си толкова добър човек, но може веднъж да се е случило, но ти си проявил този гняв и има последствия. Просто ангелите на кармата не спят нито за миг и наистина всичко се пише. В духовния свят, в нашите среди тези хора са склонни да смятат, че те винаги са прави. Когато нещо на мен се е случило такъв човек, идва за помощ. И аз се опитвам да му помогна, като му кажа къде греши. Нали? Това ми е работата. Значи ти, за да помогнеш, първо трябва да кажеш, да направиш диагнозата, да видиш какво точно е и след това да кажеш как може да се подобрят нещата. И аз казвам, еди какво си, ти имаш този проблем, при който той тръгва да ме атакува, нали? Чакай, казвам, аз не съм тук, за да ти изтъкна, че ти си много лош човек. Аз се опитвам да ти помогна, да ти кажа къде ти е грешката, ти ако искаш ще приеми, ако искаш не тей, но това е за твое добро. Нали? Типичен пример беше това на човек с гняв, който директно тръгва да те контрира, да те атакува. И не само към хора, които изглеждат, че го дразнят, които може би знаят малко повече от него, но е много недоволен и атакува и хората, които смята за много ниши, много... Нали, това вече е проявата и на горделивостта, разбира се. Така. Георги, който каза за медитацията, много е важно всеки ден, не просто да се направи наравно сметка, как е минал деня, къде сме сгрешили, какво сме направили, към кой човек сме изразили нещо недобро, но и да се покаем, да помолим за прощение. Да се поправим, да. Защото това е начина, стъпчица след стъпчица, ние да стигнем все по-близо до тези добри същества, които сме ние всъщност в своята същност и основа. Тук за гнева искам да обърна внимание, как всъщност да заменим енергията. Всичко говорим, обаче дава се ситуация, те се дават, когато ти влезнеш в духовния път, когато започнеш да напредваш по стъпалцата, се засилват, стават все по-чести тези ситуации, в които духовният свят ти дава възможности да се справиш с това, което носиш като товар. Първо да сме на щрек. Много ми хареса вчера, оня ден имаше едно детенце, което го питаше Мика как, когато има някаква ситуация, в която се случва нещо, което не му харесва, как то се справя. И то каза, първо се успокоява. После почвам да мисля, защо е, и после правя нещо. А ние какво правим?
първо правим нещо, после се опитваме да се успокоим. И след това евентуално може да помислим, да кажем, защо стана това? Така, значи да бъдем на штрек. Изпитите ще стават наистина все по-сериозни за всички нас. И затова трябва да сме постоянно на штрек. Появи ли се това надигащо се чувство в теб на недоволство и гняв? Дишане, дълбоко дишане. И аз лично това правя. Благославям те, благославям те, благославям те, благославям те, обичам те, обичам те, обичам те. Просто една мантра, която върти в главата ми, докато не усетя, че няма го. Няма го, няма го. Когато това го постигнеш 1, 2, 3 пъти, той изчезва. Изчезва. Имаш вече друг урок, нещо друго имаш да учиш да прилагаш, така. Но урока с гнева си го минал. Разбрал си го, приложил си го. С благословие и разбиране към другия, влезни в положението, не съди, прощавай. Нещо много важно. Не премълчавай и не се потискай, а се научи спокойно да изказваш мнение и да отказваш. Но спокойно. Откажи се да ти да си контролиращия, да контролираш. Бъди снизходителен към хората и спокойно приемай и собствените си недостатъци и успехи. Не се обвинявай. Благодаря. Да ви кажа само още някакви интересни неща. Ами, човек като иска трябва да даде. Но единствено трябва да искаш от всички неща, материални и морални, трябва да искаш прошка. Най-напред искаш прошка от другата душа нещо, ако си я накърнил, обидил и така нататък. И тогава ти да й дадеш прошка. Защото иначе, ако ти даваш, това е жив егоизъм. Ти имаш его. Аз съм великодушен, аз съм значи благородния, аз ти давам прошка. Кой си ти? Аз съм патиция, ти си плебе. Когато ме посветиха, от всички души, които ме бяха нещо направили на мене според земните, значи от земен ъгъл на зрение, това ме беше било, не ме беше завлекал. Нали, не ли, 3 души ме опухаха, което е напълно справедливо, принцип. От тях бях побойник. Що си побойник, получаваш така сметка, те бият, нали? И така. Едни ме завлече с пари, трети с части, четвърти плати, дадох му нещо, той плати половината. Аз 1-2 пъти съм искал, после му го оставих. Значи, от земен ъгъл на зрение. После трябваше след много години да отида и от всеки един аз да искам прошка. Аз, който ще смятах, че съм правен. Това е истината. Най-напред искаш прошка. От всеки, който си имал някакви отношения. И ако те са били в твой ущърб, значи, че ти си виновен. При всички положения, или в този живот, или в предишния, имаш да плащаш. И като си виновен, значи трябва да уравновесиш вездата. Значи, единственото за духовния човек се отнася. Той поправя грешките си. Аз съм се връщал от един квартал на София в другия, защото видях, че он човек купувам дини, най-просто. Купувам няколко дини, обаче не глеждам парите и ставам и сипвам ги така в колата на селото. Но гледам той ми 10, 20 или 30 стотинки ми върнал повече. Знам по толкова права сметка, аз в момента не гледам. Завъртях колата и след половин час отивам, спирам той на един куп дини, той на Сергия ти продава. Бе, гледай такъв. Запомнил ме, аз съм брада. Запомнил се все пак. Слизам и викам, извинявай, има това, че тук има нещо грешка. Той мисли, че викам и минах от тук, викам, тия стотинки си ми дал повече. Той ме гледа, като че аз съм извънземен, аз верно съм извънземен, ама не зная. Ма какви са? Абе, викам, дал съм и повече стотинки и всякакви ги проверих, викам, като сваля годините, не знам, викам, ти каза, че са хубави и ти ги връща. Той каза, 30 стотинки. Ами викам, да, от младост до люли. Не може да бъде. Човека беше шашнат.
Аз и с по-големи суми Господ ми е изпитал и съм ги връщал. Така. Значи трябва да коригираш грешката си. Ако си обидал, наредил нещо на това същество, ако си ощетил и свърхнал от завчена пълна. Канадски дъб червен. Две са посредени, едното и съвки. Викам, моето момче, аз ще те спаси и му обещах всяка вечер да му наливам по 3 кофи вода. Обаче една вечер се връщам, ама толкова уморен, едва гледам и му налих 2. Другата сутрин ставам и викам, бе, аз вчера не изпълних обещанието към това. Трябва да си изпълняваш обещанията, Лили! Значи това е абсолютно. 90% от хората са безотговорни и каквото обещават не го изпълняват. Това е изключително голям грях. Ама изключително голям, казвам ви го в този текст. И затова на 99 и 99% от хората не им върви. Чисто и просто не си държи на дума. Ще си държиш на думата минимум като император или като цар. Да не говори като светия, а да говори над светия, като архангел. Там ще беше. Опитвай се така да си държиш на думата и ще видиш, живота става прекрасен. И разбира се, на един усипа повече. За благодарност. Така. И то се раззелени. И сега върви много. Беше изсъхнал на пълно. Казах, майки се занимава с градината, полива и казах, ма тя спокойно е изсъхнала. Не е изсъхнала. Да я поливаме всеки ден. На другата година от корените излязоха много. Ма вика, как така бе, беше изсъхнала съвсем. Видя ли каква е вярата? Ама и се полага усилие. Без усилие не става нищо. Сега ще ви кажа тайната. Изключителна тайна. Простичка. Обаче опитайте и ще видите ефект. Когато искаш нещо от Господа, каквото и да е молитва, трябва да е подплатена с дело и трябва да направиш жертва. Или най-малкото усилие. На Юндол съм отдели започвах да я разказвам и от Болгал поставям и ходя сутрин 6, 7-8 км до... Значи, от Белмекен до Юндол са 19 км, ходя от 19 км до 11, обикновено се връщам. Или до 12, или до 13, като нямам време. Но обикновено ходя 8 на там и 8 обратно. 16 км нищо не се забавя. А иначе 3, 6, 8, 10 км. И както вървя по пътя, гледам от двете страни, свалени чашки, шишета, пластмаси, работи, буклуци. Ден, 2, 3 и на третия ден ще ги чистя ли проблема начин. Взимам един хубав чувал, ако имаш още един бързо ще да стане, защото с колата ще да кара. Ама аз пеша. Натам отивам и обратно лек наклон от Юндола надолу. Има една писта учебна и се казва Старина. То е комплекс там. До Старина отивам, 8 км са от центъра на Юндола и там са копите за буклук, контейнер. И тя се върна и взема един чувал. Отивам до там, чувала от мишници и навръщаме, почвам от едната страна събирам. Буклуци, чувал почва да се пълна. Какво ли не се изхвърлили? Значи за хартиите не говориме, за чашите не говорим от кафе, пластмасови бутилки. Накрая почвали да изхвърлят някой, като не хареса, гледам лази поп-певица на картинката. Аз не ме интересува как е името, направо с диска. Някой се ядосал и ще так през прозореца. И му свира. Изхвърлят, всичко е точно. Събирам, слагам, колите минават. Отиват за Белмекен, бъм. Беше точно събота и неделя, двата дни. И свободно. Някой гледа. Не ме интересува отстрани. Изчувава, премествам го така. Дай. Колко часа съм ходил, не знам. Обаче накрая почна много да ми дотежава, но викам, ще издържа. И вече когато останах около километра и половина до града, и чувала го стрих много натежа. Викам, ще го оставя в страни, после може би ще дойда с колата да го взема. Обаче на другия ден вземах още един и ги свалих додолу. Двата чувала до края, до контейнери. На следващия ден отивам от другата страна, почвам да събирам. Значи колкото повече се приближавам към населеното място, буклука става по-голям.
Най-интересното, че имаше много опаковки от лекарства. Онези с ниското съзнание, като отвори прозорци и пълни опаковката, този, който събираше, не боледува. Тоест да. А ония се боледуват. Защо? Защото има нише съзнанието, естествено, че ще боледуват. Толкова опаковки събраха от лекарства, те като че свършили последното и изхвърли. Свършили. Най-различни. Аха. Значи боледуваме, а? Добре. И така. Втория ден, последната съм вече на пътя, чувала вече свършил, другата става имаше повече буклук. И съм застанал така, той се понапълни и изведнъж спира един автобус. Не много голям, 30-40 места. И мисля, че шофьора държи нещо в ръката и аз викам сигурно някакъв буклук и знае, мисли, че съм от чистотата и да ми го даде, го пусна в чувала, да не го изхвърля, този покултурен човек. Той ми вика така, не отваря вратите от към тая страна, където са или вратата, или прозореца, ами вика да мина от другата страна към него. Аз, защото слизам надолу от лявата страна, той се качва нагоре. Минавам от другата страна и викам, добре, дай буклука. И нося чувала, така и го оставих. И той вика, не, искам само да ти кажа, абе ти не си като другите хора, какъв си? Викам, нищо, като мен съм, като събирам, защото искам да ми е чисто, къде ходя сутрин. Вика, и вчера те гледах, и онен ден те гледам, че вървиш по маршрута. А той пътува между Юндола и Белмеке. Кала, не знам какви. Туристи ли, писа работници или служители или не знам. И вика, гледам те, ето ти вика, и тъмън ми дам такъв свитър от чували за буклук черен. Вика, бе, ти чували ме, видях, че този чувал вече е пълен. И аз викам да напълня. Ето да имаш. Кой няколко? Много. И аз викам, благодаря ти. И той вика, знаеш ли, ние май само двамата сме с тебе в този район, вика хора. Викам, човеци. Да, разберем, хората са много. Вика, да, тия дето пътуват. Аз вика на всички чешми, обикновено ходя и правя оборка, чистя. Освен това на чешмите бях поставил по един варел, железен. След 2 седмици нито един варел нямаше. Те ги дигнали за вторични суровини. Викам, сега ще вземеш да сложиш, ако имаш възможност, ако не, викам, двамата ще го направя, по един бидон, обаче бидона да не може да се затваря отгоре, ще го отрежеме 4 пръста. Нали, само да е остро. Защото ако го оставим да не го отрежеме, уния ще вземат бидона, нали, дори без капак, може викам да си намерят и да си направят нещо. А така като е остър отстрани и е рязан, да остане само за буклук. И той вика, някой път вика, качвам ги, нали, и кара до контейнера. Така, разбрахме се с Весело. Минавам. Вика, и съм наслагал табелки навсекъде. Моля, пазете чистота. И вика, гледам, тия чешми. Ами не са негови чешмите, не са и мои. Така. Както и да е, и точно привършвам вече последния чувал и 20 метра от контейнера вече съм влязал долу в Юндола и един човек излиза от една хубава вила. Не го унизявам и не го укорявам. Казвам го само като пример. Вътре чистота. Значи направено, изкосяна тревата, виличката хубава и той заключва портата си. И сега, от двете страни на портата само на една педия от едната и от другата страна по едно пластмасово шише буклук, а тук е пътя. Значи има едно мостче през канавката и от другата страна само преминава и е пътя. И няколко от пътя са хвърляли, нали? И спият сока, хвърлят. И много имаше такива опаковки, които бяха картони. И той вътре е идеална чистота. Тия 2 шишета не ги взима или да ги хвърли в контейнера, или вътре има кофи за буклук. Или вътре в кофи. И аз пред очите му, той заключва, аз отивам, взимам от тази страна и влача чувала. Той ме гледа така. Гледа ме просто, не знам с какъв поглед, но осъзнам. Взимам другата бутилка и продължавам надолу. Сядно, че не му обръщам внимание, сядно, че не го виждам аз. Така. Слизам на 10 метра от контейнера, пак виждам, викам, гази ме, ще ги събера и тя. И точно ги събирам и изведнъж спира един лъскав, чисто бял джип с чуждестранен номер. Става до мен и викам, тия ще ме питат на някакъв език, ама никакъв език, викам, на английски нещо. No stand English, им каже, викам, момчета,
Не знам, бой, не знам. Да ме питат някъде, викам, сигурно ще пътуват, нали? По едно време слизат двама познати и викат: Георги, ако не бяхме видяли, че Георги Изводски събира боклук по пътя, вика тука, и го хвърля в контейнера, нямаше да повярва. Ами викам, сега разбрахте ли, защото аз съм учил 11 години за светия, другите не са. Това е разлика. Няма друга разлика. Продължавам нататък. След като чистих 2 дни и очистих 8 км в тези ивици от двете страни и изхвърлих няколко чувала с буклук, с полагане на много усилия, отивам при моята кафеджийка на центъра, която ми е приятелка и която никога не ми е вземала стотинки за кафе. Защото слуша от мене всеки ден беседи. По половина един час да го си пия кафе, тя ме пита всички въпроси за вселената. И аз чистих просто и плащам, съпъл. И казвам истина. И как да постъпи някой. И отивам да си пия кафето и викам: слушай сега, искам нещо да ти кажа. Всеки ден вали дъжд тук, нали? Това бяха точно дъждовния период и всеки ден валеше дъжд, но там валеше след 12 часа. Значи към един-два като в топиците, отначало ясно е до обяд. Аз до обяд излизам на разходки на сауната, след обяд се проваля от дъжд. И цял нощ пак. Сутринта пак горе-долу грейни слънцето, като излизам да го посещам. И после пак. И викам: сега искам нещо да ти кажа напред. Искаш ли 3 дена да не вали капка дъжд? И тя вика: как няма да вали, бе? Пак ще завали. Казвам: 3 дена няма да вали дъжд, защото платих една такса на Господа и сега ще го помоля пред теб. Господи, може ли 3 дена да вали капка дъжд на юни? Моля го, викам вътре. Ние двамата седим и то нямаше клиенти. Значи след това някъде към 1-2 часа и си пием кафето. А облаците почака да се събират. Викам: ето, днеска, утре и други ден няма да капне капка дъжд. Смятате, че не стана така ли? Стана. И тя вика: ама ти откъде знаеш? Не знаех, но направих усилие. И тогава ви казах: събрах го тук. А, как? Ама ти го събира там по пътя. Ама от тия всички да ги хвърля, тия ненормални си. Ама след 3 дена това ще го. Няма значение, няма да след 3 дена, ще е след 3 седмици или 3 месеца. Това са го правили, кой знае от кога, от полета или от години. И никой не го чисти. Но в този случай на пътя вече, ама така съм наближил и влизам в Пирандула. И 2 мъже на средна възраст с страници и 2 жени се качват по край пътя нагоре и минават по край мен. И ме виждат с това, мислят, че верно съм от чистотата. И ми казва: о, майсторе, каква е, как става, каква е халата, бе, тук гледам, чистиш нещо пътя. И викам: да. И така се изправих да си поговоря и той вика: викам, вие за къде? Вика, почака да взеят тук бълвинки. Викам: има ги, ама понеже вали често дъжд, още е влажно. И затова викам: аз си правя сходка край пътя и ако ви кажа, че безплатно чиста, сигурно няма да повярвате. Айде, кой да чисти безплатно? Ми вика единия. А жените им тръгнаха напред, нали? С раниците, те седят да си говорят с мен. И викам: да, бе. Така, викам: човек трябва да е идиот, бе, да е ненормален, викам, да чисти тук. Нищо, че съм с бара, но все пак имам някакъв пътъл. И заради това кмет да ни плаща. И то много пари. Тук викам няколко километра да очиста. Едната страна е чиста за един ден и другата за един ден 2 дена. И 28 дена почивам. Викам: те ме гледат така, аз положавам, дигион майка. И викам: от това е от април, като се стопли времето, защото иначе има сняг, до октомври и ноември. И ми плаща по 1000 лева на месец. 1000 лева? Викам: да, бе, 1000 лева за 2 дена работа. 500 лева надница. Викам: тя в България кой взима такава надница? Не знам. Но аз се взимам. Кмета да тия години ли те казва? Викам: ти има нещо такова. Заради това. Как е, че ще доведи така, бе? Видяхте ли земното човешко съзнание? Като лъжеш в прав текст човека, той ти вярва. Когато му казваш истината, че нещо го вършиш безкорисно, няма да ти повярва. А каквото ще да става. Колкото 100 пъти да му го кажеш: с тия глупости. Я не ми говори, бе, не ме занимай с това. Така ли или не? Това са нещата от живота,
за които ви обещах, който слушаше с нощи, че днес ще говоря. Благодаря на Господа, че бяхме заедно, разберете ме. Платете такса малки или голяма, направете някаква добрина. Бюрото веднага ще оцени около една чешма да почистите, пред улицата да изчистите вкъщи, отпред малко. Не мети само вътре. Избети 100 квадратни метра, 10 на 10 предпола. Изчисти го и ще видите, че ще стане по-светло, с няколко лукса и по-тихо, с няколко децибела, защото идват светлите същества около нас. И вселенския разум, нашия татко, който е, разбира се, и нашата майка, и любовта, и живота са доволни. Благодаря ви от сърце. Много искам да ви благодаря за хубавата беседа, за точните думи, за истината, любовта, мъдростта, добротворчеството, което излъчвате и давате на хората. Благодаря от сърце. Колкото хора сме били, мисля, че ще го разпространим въобще толкова нашето отражение. Да. Благодаря сърдечно.